14-годишно момче изчезна във водите на Дунав край Русе. Инцидентът е станал снощи. Близо 2 часа тялото му беше издирвано от катер на гранична полиция. Това е първата жертва на удавяне за тази година в реката. Момчето заедно с двама приятели решили да поплуват Дунав въпреки изричната забрана. Най-вероятно детето е попаднало във водовъртеж и дънна яма и водата го е погълнала. Водолази, спасители и роднини продължават издирването на детето.